motive. Tu pere yada debe. O debe o te deo tu sastibe. Te hila dines amenge. Pede se godini abive. Tu pere yada debe. O debe o te deo tu sastibe. Te hila dines amenge. Tot seu život o să menge dingan. Robotu si am dat de robot sa chilan. Tot seu život o să menge dingan. Pazine les deva. Leske ca jav jertva. Dade tu si am moduma. Ame ca oba av topico. Pazine les deva. Жертва, даде ту си ян моду мо, а ме као ба в топико. Sister, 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 sister
Ege Etoro, Mirusoare.
Thank you.
indica dela aqui, entendeu? Și tot ce vorea că ne dure. Și se le vădă în jivă zdravă, e na baladă. Ștete un picion, că tu nicugă. Ieșa, așuneța. Или когато
човек създава, твори, къщи, обучава децата си, изгражда тяхното бъдеще. И сънта е тогава, когато вече започва да бере плодовете. Рождение е един свят, но когато той е юбилей, е двойно по-свят. А Стефан, айде да не се плаши, но той е в началото на есента. Айде да кажем в есента. Сезона на есента, когато бере плодовете от своя труд, от това, което е създал. Няма да говоря за есента, защото тя е далеч от него. Сега ще си позволя да прочита един поздравителен адрес. Поздравителен адрес на случай 60 годишния юбилей на Стефан Атанасов Захариев. Стефан е роден на 18.10.1963 година в село Дегнивец в бедно семейство. Родителите са стопански работници. Има двама братя и 4 сестри. Създава семейство с Митка Иванова Захариева и остава да живеят в селото. От брака си имат един син и две дъщери. Стефан е с начално образование, но притежава природна интелигентност и има редица качества, които го правят незаменим, приятен и събеседник. Трудолюбив и с чувство за отговорност към семейството и обществото. Честен и създателен при изпълнение на трудните задължения, дисциплиниран и отзивчив, желан работник за всеки работодател. Заедно с съпругата си се радват на 6 внучета и има авторитет и уважение както от близките, така и от съселеници. Тото той достойно и честно прави по своя път и никога не се предава. Имам удоволствието да отправя най-искрени поздрави по случай твоя 60 годишен юбилей. Бъди жив и здрав! Съхрани млад духа си, силата и вярата в доброто. Мен Никола Кънев. Още веднъж, жив и здрав Стефане, радвай се на есента, идея бърза за зимата, защото има още хляб в тебе. Пожелавам приятно прекарване на всички присъстващи и винаги по такива поводи да се събирате с уважение и почет към тези, които са ви поканени. За изборите вече няма да кажа. Победа ги заявам лично от мета. Ай, вон, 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 вон
Ovalo sa da la 35 proglašavami za Vrkej Čomana. Odjede u kućanu za Au!
просто махала по цепи тишка. Я стой 20 сега. Дай пичеки. Дай пичеки. Дай пичеки. Hey!
Camera. Allora.
Има ли още да даде? Айде, давай! Yeah, my name.
de Sumeri. Я пошёл на... I teď jedna pese Zomra a Vrát o vaskovské čavesi je Zvonko Pilinovič i za negovata bila sa druga to reži Maru Dedin si Zvonko! Am duc în patie ziua